кулуарите. Първата политическа реакция след тази, която ви показахме на Бойко Борисов в кулуарите на парламента, преди да влязе в среща с ДПС, имаме и сега в студиото от Йордан Терзийски от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Ми давайте, каква е вашата реакция и какъв е вашия коментар на всичко това, което в своето изявление представи Иван Гешев? Имаме демонстративно скъсана оставка, имаме обаче и някои неща, които будят много въпроси. Отговорите със сигурност на нас, журналистите, ще ни бъде много интересно да получим през следващите дни. Един цитат ще дам само на Иван Гешев, за да може да го коментирате. След като се върнах от Съединените американски щати, получих послание, каза Иван Гешев. Казаха ми, че ако до 10 часа днес не подам оставка, някой ще натисне копчето Enter с някакви неща, с някакви видеоклипове. Беше споменато и моето семейство. Имаше и лирични отклонения за това, че съм сам на скалата, а там духа вятър. Посланието завърши с Don't worry, be happy, не ме е страх. Страхливият умира всеки ден, смелят само веднъж. Историята помни смелите. Аз не знам дали съм смел, но правя каквото трябва, пък да става каквото ще. Като главен прокурор съм работил само един за България. Думи като родина и чест, вярност към приятелите. Спомена политически формации, спомена името на Бойко Борисов по отношение на това как завуалирано е получил предложение. Според посланика на това предложение е от Бойко Борисов за това да заеме позиция в Израел и Турция. Иван Гешев като посланник. Бойко Борисов, казват колегите, говори, не говори. Давайте с вашия коментар. Чухме и Борисов как отговори на всичко това. Какво има да коментираме? Аз мисля, че вашите зрители много ясно видяха какво се случва. Ситуацията е ти си го избра, ти си го смени. Което, нещо, за което ние говорим с изключително притеснение много дълго време. И това лъсна днес много ясно. Казваме, че няма независима съдебна система. Казваме, че има определени обвързаности. Казваме, че има така изпълняване на определени поръчки. Ами вие днес видяхте кой на кой се обадил, кой заплашил. Това се случва в съдебната система. Това не е правосъдие, не е било правосъдие и ако не го реформираме, няма да бъде правосъдие. Това е което мога да коментирам в ситуацията. Очаквате ли отражение след това изявление в чисто вътрешно-политически план? В момента се водят преговори, водят се включително преговори и с вас. Продължаваме промяната Демократична България. Както виждате, заговори в момента се за Барселона Гейт. Това повдига много въпроси. Както вие казахте, очакваме следващите дни да получат те съответните отговори. Да не се окаже сега, че след толкова месеци, когато не можеше да се преведе един документ на испански, сега изведнъж може да се окаже, че той може да бъде преведен по-бързо, може да има някакви разкрития, може да има движение по темата. Но защо трябваше да се стига до тук, а прокуратурата нямаше реални резултати през всички тези месеци? Но интересен паралел е как това се случва, нали, точно в момента, в който се случва първия мандат. Най-вероятно днес ще бъде връчен. Днес ще бъде връчен. Да. 15 часа, ако не се лъжи. 15, да. Така, доколкото разбрах, се чака ретроградния Меркурий днеска да приключи да се връчи първия мандат. Явно и главният прокурор е използвал приключването на ретроградния Меркурий. Днес вижте как държавата изведнъж завря и закипя. Сега, само да кажа нещо, отварям една скоба в чисто смисъл на нашите журналистически стандарти, които спазваме, категорично го подчертавам. Поканихме, уважаеми зрители, и пуснахме заявка към всички политически формации за участие днес, коментари в политически аспект. Изобщо не подозирахме, че това ще се случи. А ГЕРБ отказаха участие. Затова имаме единствено вашата политическа реакция тук сега днес. По план трябваше да коментираме политическите въпроси и мандатите, ще го направим, но да не е изненада, че в момента коментираме това изявление на Иван Гешев само с вас. Просто представител от ГЕРБ СДС нямаме, беше ни отказан такъв за днешния ден. Надявам се утре, следващите дни да имаме такъв и да водим този разговор както с вас. Ако трябва да затворим този въпрос с изявлението на Иван Гешев, от тук нататък какво прогнозирате, че ще се случи? Нашата работа не е да прогнозираме. Въпросът е нека да изчакаме
съответните политически действия и действията, защото бяха направени много заявки за много оставки. Нека да изчакаме, да видим, но не е това съдебната реформа, която ние искаме. Добре. Да, ние отдавна искаме оставката на господин Гешев, но искаме съдебна реформа. Не да сменим господин Гешев с друг и отново ние да сме така, отново да имаме една неработеща съдебна система. След малко ще ви кажа защо задавам въпроса за прогноза, защото вие преговаряте все още с ГЕРБ СДС и се чудя дали това изявление на Иван Гешев ще се отрази на тези преговори. Дали рязко ще се дръпнете? Събрали сте изпълнителния ви орган? Обсъдихте ли, взехте ли решение? Кирил Петков уикенда каза, вратата не е категорично затворена. Аз не мисля, че преговаряме, както виждате днес, преговорите с съвсем други партии. Да. Ние не сме поканени на такива преговори. Ще продължим с вас. Прехвърляме се към кулоарите. Очакваме реакция от Мустафа Карадая, лидер на ДПС. Едно нагоре, чакайте сега. Да се кача. Да, добре. По-късно хвърлена оставка, скъсана в ефир. Как ще коментирате този факт на главния прокурор? Нямах възможност да видя това, което се е случило пред камерите. Аз ще го погледна. Все пак, нали, но ли, че за коментар. Ще подаде оставка или че няма да подаде оставка в тази ситуация? Аз мисля, че това вече е личен избор. Очаквания. Аз самия не съм имал. Каза, че не очаквал от вас такава позиция, която, каква цитирам, позиция? Граничи с предателство, казва той. Предателство към кого? Към него. Еми тук, значи, има нещо да кажа. Онова, което няколко години вие се опитвате да правите като интерпретация, когато ДПС има определена позиция, значи, може би, произвежда и такива резултати. Движението за права и свободи, обърнете се назад във вашите записи, камери, в интернет, погледнете. Когато сме говорили за реформи в съдебната система, когато е имало политически оценки към други независими органи, не само органи, а и власти в държавата, чието разделение е гарантирано от Конституцията, при нас винаги позицията е била принципна и винаги сме се опитвали да подредим темата съгласно Конституцията. Има си компетентни органи, има разделение на властите, всеки компетентен орган да си вземе съответните решения, да си носи отговорността, включително и Народното събрание, като висшия орган в държавата, законодателния орган, законодателната власт, да създаде онези необходими правила и закони, които са необходими. И обикновено някои от вас, които са се опитвали да правят определени внушения в публиката, са се опитвали тези принципни позиции да ги персонализират. Явно някои от персоните пък са ги възприели като непринципни позиции в защита на държавността, а персонални. Тук не става въпрос за персонални оценки. Нашата оценка в конкретния случай, мисля, че добре я помните и знаете, можете да го цитирате, нали? Ние казахме, че има компетентни органи, подкрепяме идеята за внасяне пред компетентните органи. Но ние не сме онзи орган, който ще се произнася. Ние сме онези обаче, които трябва да направим съдебната реформа. Включително и с промени в Конституцията. Да, и по тази тема сме имали възможност да коментираме по едни други поводи, че компетентният орган е Висшия съдебен съвет, а Народното събрание има до толкова влияние, доколкото определя от една страна правилата, законите, и от другата страна избира част от Висшия съдебен съвет, но до толкова. И затова от тук нататък всичко друго е опити за внушение и неправилна интерпретация. Аз ви препоръчвам обаче на вас, като сериозни журналисти, виждам тук пред себе си, които години наред
са изпълнявали съвестно журналистическата професия. Направете анализ на нашите изявления за последните години. Тоест да приемем ли, че според вас процедурата е започнала за казаното от приключването на мандата и искането на оставката на главния прокурор. И сега това, което вие първо казахте, е, че личен акт е дали той ще се оттегли или не. Е, оставката е личен акт. Да, когато аз ще подавам или няма да поставям или няма да подавам оставка, избора е личен. По тази тема толкова. Очаквате ли тази оставка? Съдебен съвет в момента се влияят от политически, така да се каже, изказвания. Знаем, че след изказването на Магрия Габриел, 6 членове на Висшия съдебен съвет поискаха оставката на Иван Гешев. Сега това се потвърди и от самия Иван Гешев, че имат политически, така да се каже, детонатор. Това е тема към тях. Защо го задавате към мен? Аз да направя предположение на нечи предположения. Не е редно. Господин Карадайъ, някой е предполагал, че там е имало някаква политическа намеса и аз да правя предположение от моя страна на нечи предположения. Не дейте. Нека, ако има факти, да говорим за някои определени факти. Трябва да бъде слушан в парламента след тези скандални заведения. Мисля, че това е задължение на главния прокурор, не на Гешев, на главния прокурор. Да, задължение на главния прокурор, съгласно правилника на Народното събрание, периодично да се явява и в комисията по правни въпроси, а и в зала в Народното събрание за изслушване. Има политическо влияние върху прокурорите, върху прокурорската колегия, върху Борислав Сарафов, това, което каза Иван Гешев, не ви ли притеснява? Ама от кого? От Прокопиев или от кого? Имало е политическо влияние, видите ли? Вие твърдите, че от Борисов имало политическо влияние. Иван Гешев го твърди. Колеги, нали, нека факти да говорим. Сега Иван Гешев твърди, че Борисов... Ето е и реакцията на Движението за права и свободи. Лидерът Мустафа Карадайъ коментира изявлението на Иван Гешев с демонстративно скъсаната му оставка и обвиненията за политическо влияние в правосъдната ни система, в прокуратурата конкретно. Отиваме сега към вътрешният министър Иван Демерджиев от Елхово. Да осигурим по-голяма доставка за цялата българска полиция, да привлечем производителя, който от Германия да започне да произвежда или целия пистолет, или още повече елементи на наша територия. Може ли да кажем това какъв процент от служащите в МВР? Да, около 17 000 са пистолетите, 1100, направете си преценка какъв е процента. Ако с така бяха осигурявани от колегите преди мен, 2-3 пъти щяхме да сменим въоръжението по отношение на пистолетите. Говорихте за дългоцевно оръжие за гранична полиция, когато стана инцидент с загиналия граничен полицай. Какво развитие има по тази тема? Проведохме обучение на лично оръжието и в момента наредите патрулират с дългоцевно оръжие, не само патрулира с дългоцевно оръжие. Осигурихме автомобили от всички други структури, държавни, министерства, останалите ведомства, така че към момента сме подсигурили необходимото, за да могат те успешно да си изпълняват функциите. А и, както казах, вече патрулират с дълго оръжие. Убеден съм, че това има значение както за тяхната сигурност, така и респектира всеки, който се опитва да проникне на наша територия. Штатът на какъв етап е? 320 бройки в момента се запълват. Щата, който ние си осигурихме, и преговаряме с Европейската комисия за още 1260. Имаме разбиране, вярно, че ще успеем да осигурим финансиране за тези 1260. По този начин ще възстановим почти близо 2000 щата, съкратени в последните 10 години в гранична полиция. Казахте, че виждате по-мотивирани хора. Откъде според вас идва тази мотивация на фона на мигрантския натиск, който констатирахме? От подкрепата, която получават от цялото ръководство на Министерството. Те бяха оставени сами тук да се борят и да се справят на пътя на изключително тежки мигрантски вълни. Когато виждат подкрепа, когато виждат разбиране, когато им се помага с дрехите се започна, с облекло, с оборудване, с автомобили, с пътищата, които се направиха тук, с допълнителните щатове, които бяха отпуснати, мисля, че оттам идва мотивацията. Това справяне с натиска има ли го вече или можем да кажем, че все още е голям проблем? Справянето с натиска го има. Безспорно, към момента спрямо миналата година ние се справяме два пъти по-добре с този натиск, тъй като два пъти по-малко са проникналите на наша територия мигранти. Но
натиска расте постоянно. И ако не се вземат мерки, това всичко, което сте се започна да се довърши, техническото обезпечаване на границата, снабдяване с нови автомобили, ако няма тази постоянна грижа, допълване на щатните бройки, така както преговаряме с комисията, не бива да живеем с илюзията, че това ще бъде константна величина. Константно ще бъде, ако тази грижа продължава да се полага за гранична полиция. Господин Демерджиев, няма как да избягаме от водещата тема на деня, изказването за изявлението на главния прокурор Иван Гешев, който скъса оставката си и каза, че общо взето в държавата се случва нещо странно. Вие като силов министър би трябвало да имате коментар по темата. Аз отдавна съм апелирал към прокуратурата и в частност към господин Гешев да си отворят очите за това, което става в държавата. Ако господин Гешев е прогледнал към днешна дата, това е радостно, но както имаше по-рано един друг коментар, не буди в мен възторг това, което чувам, защото това трябваше да се случи много отдавна. Господин Гешев трябваше да е прогледнал много отдавна и ръководената от него прокуратура много отдавна трябваше да е въвела върховенството на правото и да е възстановила чувството за справедливост в българските граждани. Какво казвате, че няма върховенство на правото в българската прокуратура? Разбира се, че няма. Когато си затваряш очите и оставаш да безчинстват определени политици и да чакаш те да ти посегнат, за да провидиш нещо и да се обърнеш срещу тях. Това е много закъсняла справедливост. Надявам се да се случи все пак. Много тревожни неща обаче каза главния прокурор. Той каза, че получава заплашителни съобщения за себе си, за семейството си. Вие в качеството си на министър, какво ще, как ще коментирате след като това се случва и на главния прокурор? Има ли данни при вас за подобни заплахи? Не са депозирани подобни заплахи при нас като информация. Щяхме да реагираме в противен случай, но пак ще върна лентата назад. Аз отдавна апелирам към прокуратурата да се събуди и да направи това, което може в рамките на своите правомощия, т.е. да върне чувството за справедливост на хората. 100 пъти сме коментирали делата, които стоят на трупчета. 100 пъти сме коментирали спрени, прекратени производства. Какво трябваше да се случи, за да се провидят неща, които стават години наред вече? Той обаче заяви, че точно това е постигнало по време на неговия мандат и сега му се пречи да продължи да го прави. Сигурността за хората, битовата престъпност. Не го е постигнал, но се надявам, ако има такова желание и амбиции, да го постигне. Да разбирам ли, че вие го призовавате да подаде сигнал и към вас за това, че е получавал подобни заплахи? Ако има такива заплахи, да, нека да подаде сигнал. И това, към което го призовавам, както казах, и към което призовавам цялата прокуратура е да се събуди и да покаже на българските граждани, че има, че е полезна, че знае какви са функциите и може да ги изпълнява. Вашите прогнози за изхода от тази сага? Ами, аз прогноза нямам за изхода. Изхода трябва да бъде само един. Ние вървим в една посока, но за жалост много бавно и трудно някои хора осъзнават. Посоката е борба с корупцията. Истинска борба и постигане върховенство на правото. Ако някой провиди и се включи в тази борба и колкото повече хора провидят и се включат в тази борба, толкова по-голяма шанса за успех. Ние нямаме време, няма да ни чакат дълго никой, да продължаваме да имитираме борба с корупцията. Казахте, че политиците са тези, които са пречили на прокуратурата до голяма степен да прилага върховенство. Не, да казах, че прокуратурата до голяма степен се е въздържала да прилага върховенството на закона срещу политиците. А какви са взаимовръзките, вие видяхте съвсем наскоро. След като политиците могат толкова бързо да променят ситуацията с главния прокурор, който е, може би, най-силната фигура в държавата по отношение на съдебната власт, ами, не е редно това да бъде. Конкретни политици ли визирате или всички? По принцип това е политическата класа, тези, които имат влияние. Те могат и да се променят, макар че в последните много години не са се променили тези, които могат да влияят на съдебната власт и тези, които успяха да изградат различни взаимозависимости в съдебната власт. Той назова имена, вие ще го направите ли? Ами аз не отричам имената, които той назова. Тоест, това са част от имената, към тях могат да се добавят още. Очаквате ли искане на имунитет и заповед за арест в такъв случай? Аз ги очаквам от деня, в който съм стъпил като вътрешен министър и от тогава апелирам това да се случи. Аз не ги очаквам сега и не съм започнал тази борба от деня, в който са ми поискали оставката, както забелязвате. Това не е редно да се прави по такъв начин. Трябва да се работи от самото начало. Аз още стъпвайки знаех, че трябва да се случи това нещо. Знаех, че тези дела, които стоят на трупчета, трябва да се отпушат. Надявам се сега да го е разбрал и господин Гешев. Конкретни дела ще назовете ли? Много са делата. Аз съм ги дал всичките и съм ги предал. Включително и на ръководството на прокуратурата. По списъци съм ги дал тези дела. Те не са малко. Пример?
И много така чухме вътрешният министър Иван Демерджиев от Елхово с коментар по темата с късаната оставка на Иван Гешев. Призовава Иван Гешев, ако има наистина такъв сигнал, то да го депозира и към МВР, за да могат да направят своето разследване. От друга страна, Демерджиев обяви, че е време прокуратурата да се събуди по отношение на дела, които стоят на трупчета до ден днешен. Йордан Терзийски от Продължаваме промяната, Демократична България продължава да е тук при нас. Господин Терзийски, и на вас и на нашите зрители да кажа, абсолютно извънреден ефир се оказва днешния ефир за твоя ден, макар и в абсолютно същото време траене. Постоянно прекъсваме на живо, за да покрием абсолютно всички места, на които политически фигури и тези от изпълнителната власт дават вече своите реакции и коментари по отношение на това изявление, което безспорно разбуни духовете през днешния ден на Иван Гешев, главния прокурор. Да затворим тази тема с буквално едно изречение, за да имам възможността да ви попитам и за предстоящите преговори и буквално решения, които тепърва очакваме да видим от Продължаваме промяната, Демократична България. Оставката на Иван Гешев, вярвате ли, че ще я получите? Вие искате и настоявате за нея от край време и откакто управлявахте буквално Надежда Йорданова, правосъдния ви министър, беше внесла такова искане? Не искаме оставката на Иван Гешев, но искаме реформа в съдебната система, за да може да не се стига до ситуациите, които вие и вашите зрители виждате в момента. Кои въпроси искаме, според вас искаме, стоят на дневен ред след това изявление? Искаме правосъдие, искаме работеща съдебна система. Това е нещо, до което ние се борихме в 47-то, в 48-то народно събрание. Знаете колко законопроекта внесохме по темата и те бяха бойкотирани точно от партиите, които кои в момента... Кои въпроси остават за вас отворени след изявлението на Иван Гешев? Какво смятате, че трябва да стане ясно? Много въпроси остават на масата. Нека да видим какво ще се случи следващите дни. Да видим каква е връзката с преговорите, които върват в момента. Очевидно има... Има ли връзка? Категоричен сте. Споменахте, нали, за връчването на мандата и точно в същия ден изявлението на Иван Гешев. Да, много хронологично се връзват нещата. И вие видяхте примерно и как след изказването на Мария Габриел, как се задвижиха процесите. Виждате, че в момента ставаме свидетели на едни разговори между ГЕРБ, ДПС и БСП, да, които ми изглеждат предрешени. Мен ми изглежда, че те вече са... сглобили нещо и в момента се опитват да ни го обяснят на обществото, да ни го продадат под формата. Днес гледах и срещата с БСП. Там се отрича постоянно думата коалиция. Но как може да наречем нещо, което управлява като коалиция? Или което... Тепърва ще видим, да. Тепърва ще видим. Последен въпрос към вас. Моля за едно изречение. Кога се събирате, за да решите вече окончателно, затваряте ли тази врата или ще стои открехната до някакъв момент? Аз не знам какъв. Цитирам Кирил Петков, да, който каза, все още не е плътно затворена вратата към ГЕРБ СДС по отношение на обсъждане, преговори за едно или друго по вид правителство. Ние сме взели много категорично решение на нашия национален орган още преди повече от месец, така, че ние няма да подкрепим... Каза Кирил ще довърша, нека да довърши изречението. Че ние няма да подкрепим правителство с мандат на ГЕРБ. Сега в контекста на номинацията за премиер и на разговорите. Ние ще проведем Национален съвет утре, но аз съм убеден, че ние ще препотвърдим позицията си и няма как да подкрепим такова правителство. Както виждате, дори преговорите, които бяха направени миналата седмица, те бяха инициирани според мен с идеята да се провалят, а не да се оформи реален разговор около политика, защото очевидно има някаква договорка, която вече в момента се реализира. Благодаря ви, изпращаме на живо от нашата